Искам пак да отговоря, ще отговарям докато има питания на хората, които искат да се запознават, да се отглеждат, да видят какво е да произведеш, с какъв труд, как се произвежда и за той са цени и ми викат скъпо го даваш. Как да го давам ефтено? Като януари месец го сея от семка, чак сега. И още 10 дена приключваме. А до нова година с какво се изхранвам? Аз масрафите не мога да си покрия. Като всеки се произведе, ще види как е да произведеш, колко труд, колко поливане, какви грижи и то всекидневни. Зато и искам да дам и друго. Които са мои хора и ме гледат, искат да се учат. Сега върлува един молец нощен. Страшно еде листата нагоре. Ще ги видите, щом просветлеят, както бубите ги едат. Тъй го еде този молец и гризва доматенцето. Има едно петънце, зато и сега трябва да се пръска, ако трябва и на 5 дена. Си покаже. Ако няма изяжда на листата и гризнато малко по доматенцето, няма, радвайте се.